Ето сега на Борхов гол, не можа. Не можа да вкара гол. Здравейте, скъпи приятели. Намираме се в спортен комплекс Младост в моя квартал, където преди доста години се изградиха спортни съоръжения, площадки, детски кът, детска градина, а тук, приятели, има хокей на лед. Тук има парзалка, която се ползва за фигурно парзаляне, хокей на лед в момента има. Тук горе има и детска градина и училище. Сега някой ще каже, бат Сашо, как е възможно лятото, нали, в най-големите жиги да се играе хокей на лед или да се тренира фигурно парзаляне. Ами възможно е, защото агрегатите постоянно работят и леда успява да стои замръзнал, водата по-скоро, нали? И цяло лято, може да се каже, почти без прекъсване се тренира и също и тук играта не спира. Може да се види футболните игрища, баскетбол, всичко работи, приятели. Някои хора казват, не спортувала младежта, едно друго. Не е точно така. Има си хора, които всеки ден играят, и големи, и малки. Тук идват и деца с треньори, такива 8 годишни, 9 годишни, 10 годишни. Сега ще, не знам дали ще ми позволят да снимам вътре, ама все пак един кадър да видите какво е положението, да знаете, че в България също този спорт е развит, нали? Хокей на лед. Ето, доста е хладно. Доста е хладно. Днеска имат да, от 8.30 до 9.30 имат игра на хокей. Тук си е чист хладилник, бих казал. Ето кое е положението. Това е, тук са трибуните и хората играят хокей на лед. Някой, който не е запознат с играта, като мене, аз едно време съм гледал филма Удар с стик 80-те. Ето, приятели, като че ли се забелязват малки локвички на места, явно леда не е могъл да замръзне на места, има вода. Да, ето, може да се забележи, че има вода. Това е защото вънка времето е много топло и явно не успяват агрегатите да изстудят достатъчно. Този спорт като цяло не е твърде развит в България. Не можем да се сравняваме с силите както на Канада, на САЩ. Въобще приключват. Всъщност малко закъснях ли? Може би закъснях. Както и да е, с специални костюми са, приятели, хората, които спортуват, с цел обезопасяване. Ето вижте човека, който е на вратата, колко дебело е облечен и с какви наколенки. Въобще има го спорта в България, както виждате, съоръжения има. Сега аз не знам по другите места и градове всъщност колко са съоръженията и дали ги има. Може би в големите градове да има такива парзалки, но има си хора, които си тренират. Сега тук са мъже, доколкото видях, младежи, старша възраст ли, юноши, старша възраст ли, как се водят. Но тук идват и деца, които също тренират. Въобще има си хора, които тренират. И все пак се развива и този спорт до някаква степен в България. Ето сега се смениха играчите. Може би втори отбор са включи или си... същите хора са. Просто починаха няколко минутки, явно имат почивка. И продължава играта. Целта е една черна такава гумена шайба да може да бъде вкарана във вратата.
на противника, където се вижда, че има вратар. Даже на гърба му пише уважавай треньора си или нещо, какво пише точно, не мога да ви кажа. Ето всъщност играта как протича. Да, има някои, които са без каски. Не знам защо, обаче тук е доста хладно. Може да се каже, че направо, както съм се спотенеската отвън, мога да замръзна. Ето шайбата. Имайте предвид, това е много силов спорт, все пак изразходва се много енергия. Много сили, усилия. Има моменти, когато се сблъскват играчите. Ето сега, напърко, гол! Не може. Не може да вкара гол. Интересен спорт, аз ви казвам, макар да не е силно застъпан в България. Опа! Да, има опасности от наранявания и може би затова са и тези костюми с предпазните части по тях. Атрактивен спорт. Добра играе, просто трябва, когато се идва на такива места, човек да има яки. Макар вънка да е 29 градуса, може да забележите, че може да се мине и зад вратата. И зад вратата. Често се подхозват играчите, падат. Но това явно не е проблем. То си има начин, метод, по който да паднат, за да не се наранят. И все пак, нали, много е важно да партньора си уважавай, партньора си. Всички играчи тук от моята страна са с такива фанелки. Уважавай партньора си. Наистина играта е такава завладяваща. Аз сякаш се загледах. Силова игра, има моменти на нерв, напрежение. Особено когато се играят силните мачове за първенствата, там направо се съблъскат и се барят понякога, но това е част от играта. И именно това кара хиляди, милиони хора да бъдат зрители на този така атрактивен спорт. Ето сега виждате атаката на противоположния отбор. Как я хвърли шайбата. Ето шайбата идва към мене. Гумена, твърда шайба. Която също ако ме удари, доста боли. Да, вижда се, че понякога и във въздуха се я хващат. Много интересно наистина. Съжалявам, снимам през плексигласа, приятели, който е на много места удрен и има такива дефекти от стиковете и от каските на играчите. Шумен е спорта, да, наистина, доста шумен, но затова пък и много атрактивен. Да, общи линии, това е, приятели, отдавна се каня да мина да снимам. Както знаете, аз всяка вечер излизам и по един час се разхождам из района и се съканех, най-накрая реших. Не бях сигурен дали ще ми позволят да снимам. Вънка се живи. Вънка се живи. Доста е топло, а играчите тук всеки час се сменят. Мисля, че се плащаше някаква цена. Около 20 на лева на игрище за час. Не на всяко време се плаща, май вечерта само се плащаше. То се вижда вече, взе да се мръква. И смятам да приключвам, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен. Дано да ви е било интересно. Макар и с малко по-ниско качество този път видеото, защото е тъмно. Но все пак успяхме да видим играта на младежите и да кажем, че не е вярно това, което много хора лансират и в нета и по други места, че българските деца не играели, не спортували,
били само на телефоните и били затластели. Вижте какви атлетични фигури има тук. Младежи, хора, които активно спортуват и въобще се грижат за здравето си. Така да го наречем, да завършим. Всичко хубаво, приятели, до нови срещи. Абонирайте се за канала на Бати Сашо.